Главата прави, нали си прави ръчички, тя ще прави главата. Две ръци. Добре. Може трябва шапката да направим. Да. Хайде, така спусти и си прави така. Ръчички ми даваш. Не, аз ще си сложа. Не стой тук до нея. Така не си трябва. Става ли? Дай да ти помогна. И така. А другото? И от другата страна. И от другата страна. Ай, стана. Тя главата ли се слагаме? Чакай да направим по-кръгла. Много квадратна е моя глава. Чакай малко да сме така. Тупай. Тупай. Да му направим голяма главата. Добре. Да може да държи шапката. Да. И трябва да намерим после една пръчка. За наклейнка. Да. Къде ще е тази пръчка сега в този сняг? Трудна задача. Трудно ли? Да. Ще измислим нещо. Светичка. Имаме ближалка. Ще излез ближалката и ще му сложим пръчката за нос. Хубаво ли е така? А кое ще му сложим за очи? И сега ще направим с пръчката очи. С пръчката ще направим очи? Дупки очи? Да. Добре, чакай да видим сега. Коя е хубавата част да му сложим за лице? Кое да му сложим сега за лице? И тук ли това да му сложим за лице? Да. Добре, хайде. Сложим сега глава. Да. Хайде, хоп. И сега? Сега трябва да му сложим копчета. Очички. Пръчка ли? Да. Аз ли да му очертая така? Чакай, че му развалихме главата. Чакай да му сложим малко на лицето и после пак ще направим. Чакай, тук да му изравним. Така. Хайде очи.